Така, значи, първо искам да покажа това нещо съвсем сериозно. Ето, тук надявам се вижда Western Union. Това е разписката, с която днеска ме удостовериха, че съм пратил уния парички на моето бетенце. Искрено се надявам, докато ние тук си правим базиците, тя да си ги е получила парите и всичко да е окей. И сега нека да започнем с този прословут радиотеатър, защото Огъня направо ми скъса нервите тия дни да го снимам това нещо и трябва да яде бой. За голямо съжаление няма да е сега. Така, значи бяхме стигнали до там, че агент Емилия Вачевич ги беше хванала с нейните барети. И, какво става? Кой си ти, бе? Огъня? Хубаво, ти си ми градски, можеш да живееш, но, примерно, ще отрежем само ушичките. Така, без ушички. Сладур. Идеален. Ми ти кой си, бе? Махореца. Заколете го веднага. Вадат там на ганите. Вадат всичко. Сави, самурайски мечове. Гледат кое е най-остро, с кое ще го заболи най-много, защото това са сърби. То няма като е сърбин само да те убие. То ще гледа да убие и да ти е гадно, разбираш. И изпробвали там щиковете. Всичко. И най-накрая викат, ние това вместо да го курим с брадви, щикове, такива работи, що не го убием с приклади, бе? И викат его, примерно, тук тъкмо като извадихме тия тук наганчетата и тия пушките, такова старото, всичкото въоръжение и почват и прибиват махореца, значи, така за кев го прибиват. Емилия гледа, вика, бива и така, харесвам вашата самоинициатива, велики мои сръбски юнаци. И после следващия. Ти кой си, бе? Милчев, ти ли си, бе? И тук Милчев почва да прилага номера от селски вечеринки. Аз все още те обичам, но не дей така, сега ти нали помниш моята силна любов, такова. Каква силна любов, бе? Разстрел веднага, бе! Разстрелват го и него. После, какво става? Някакви там 78 човека на Милчев. Викат, тия какво да ги правим? И Емилия казва, и тя ще ги разстреляте. И тук тия почват, не, чакайте, вижте сега, тук това е, вижте тук оне, но ние всичките сме сърби, не дейте. Казва им ККМК, вие сте сърби, обаче в момента има косовски проблем. Това е една нова косовска криза. Ние сме в потенциална война, а по време на война трябва да има жертви и от сръбска страна. Разстрел. Поголовен и окончателен. Както и да е, натоварват се после във влака. Емилия е разпратила всички там барети да си ходят, дала им там разписки, печачета, всичко точно се връщат в Ниш, Крагуевец и всякакви други там сръбски места. И пътуват се, значи, те във влака Разград, Монтана, с примерно смяна в Мездра. И какво става? Огнян. Така. Вика, Емилия, аз в този радиотеатър, може ли такованката да съм герой? И Емилия вика, мъквай, бе! Къв герой си ти, бе? Ще отпера един път, ще ни станеш само на герой. Ще мъкваш, да знаеш. Не ме нервирай. И пътуват си така спокойно, значи, те хорицата, от време на време, само от време на време някакъв смущава парада, примерно, отваря вратата. Всички билети и карти за проверка, моля. В такива моменти Емилия, като момиче чело, начетено, с добър художествен език, им казва, извинявайте, вадейки ме така, револверчето. Искате ли да ви пръсна мозъка и да стане всички мозъци около купето, в коридорчето, така, или просто искате да се разкарате и да ни говорите за някакви билети и карти и за проверки. Много мразим проверки! И в такива случаи човека казва просто да, благодаря си здесь, защото човека има мозък все пак. И какво става по-нататък? Значи Огнян, аз да запитам, мога ли да бъда герой този път? И тук Емилия сериозно започва да се нервира и му казва, слушай, бе, Отрепко, герой може да е и единствено е А. Бат ти Далайчо, Б. Кака Меги.
Кака Меги можеше да бъде и А, обаче тя е героиня, така че ако ми беше попитал за героини, тя ще бъде А Бати Далайчо ще е Б, защото той е само герой, а не е героиня. А това да си героиня е повече отколкото да си герой, защото защото Кака Меги е the best! С един такъв тон, приятелски, поучителен, на Огнян не му става нищо друго, освен да зададе въпроса. Извинявай, а какво има в това там? Иска да види зад гърба им. Емилия му бие два шамара. И какво е? Там има една турбичка. Едва успява да промълви след шамарите Огнян. Та ли бе? Що не питаш като хората да ти кажа? Значи там е трупа на Милчев. И Милчев отговаря там. Да, аз съм. И Огнян, ние нали го застреляхте, вие нали го застреляхте, това как още говори? И Емилия вика, Милчев и умрял може да говори, защото Милчев е пич. И Милчев като чува, че е пич, даже и да е умрял, започва да се разгаря в любов. И да гори, повече от огъня гори. Да ви кажа, повече от огъня, няма това. Това просто е несравнимо горене. И какво става по-нататък? Спира там това на някаква междинна малка гаричка. Влизат 5 човека. Бам, бум, тряс, таковата. Отварят купето, хващат Емилия. Огънят толкова да го хващат, те го гледат, че тук изпорязан, кърви, без уши, такова. Него не го хващат. И викат, сега и таковахме майката, ние сме хора на Милчев! Вау, хора на Милчев, стига, какво става? И Емилия, нали ги убихме, бе, това бяха 78 човека на Милчев. И Милчев вика, ама аз ви казах и във форумчето написах, че това е само средно аритметично. Знаете ли какво значи това? Средно аритметично. Оставаме с още 5 човека, сега ще ги... Обаче в същото време се оказва, че Огнян е овладял стилът Уин Чун. Или както се казва на китайски Юн Чун Чуан. И ги почва. И ги разбива до един. 1, 2, 3, 4, 5, няма. След това си продължават пътуването всичко точно. Емилия вика, пич, наистина си герой ти. Това е хареса на герой си, истински number one. И тук героят казва, аз в такъв случай таконката, да те помоля да се обадиш на най-хубавото момиче в Русе. И тук Емилия вика, най-хубавото момиче в Русе. Това да не е катенцето, бе. И Огъня, не бе, какво катенце, бе? Аз да не съм оня, че родея да я харесвам тая, бе. Той няма вкус, бе, аз харесвам Нора, бе. Нора. И Емилия тук казва, ти харесваш Нора, ако не искаш, ти бие един тупаник в зъбите, що не вземеш да мътнеш, бе? Говори по имена, строй се! И тук няма начин, Огъня позирува. Все пак Емилия се обаща. Ще използвам елката. Ало? Отговаря Норчето. Да, кой? Защото тя се разчатила там. Тя направо се разчатила като фурия. Кой? Ало? Емилия. Виж какво, само ти кажа, че твой човек е герой. Норчето. Така ли? Хубаво. Мен какво ме интересува? Какви 5 лева? Чао. И такива ми ти работи. Следващия път пак.